Когато се молих, чух в себе си да се помолиш за човек. Не може и за повече хора, не знам точно, но чух в себе си, помоли се, защото му предстои операция на главата. Много ясно го чух и се помоли за него. И аз казах: добре, Господи, ще направя това, което Ти си казал. И сега в момента с власт и сила от Господа се моля и смъмрям всеки дух нечист на рак. Рак в твоята глава, в твоят мозък, тумор да се стопи, рак да изсъхне в мощното име на Господ Исус Христос. Операция в името на Исус. Бъди изцелена глава, бъди изцелен. Бъди изцелена глава, бъди изцелена. В името на Исус говоря живот върху твоята глава. Ти си изцелен, приеми изцелението си, независимо какво ти казват хората и каква е диагнозата. Исус ти слага нова диагноза и ти си съвършенно изцелен в Неговите рани. Чрез кръвта на Исус Христос имаш нов мозък, нови мисли. Ти се движиш, ти си изцелен и твоята глава е възстановена, защото Исус те изцелява. В момента приеми твоето изцеление. Господи, благодаря ти. Виждам нов мозък и виждам как Бог изцелява твоята глава. Приеми с вяра, не се съгласявай с това, което ти казват лекарите, но приеми с вяра, че Господ те изцелява, защото Той може и Той вече го е направил. В името на Господ Исус ти благодаря. Господи, амин. И благодаря така на Теб, Святия Дух, за това, че благодаря на Святия Дух за това, че наистина ни търпи и ни дава тези чудесни послания. И всичко това, което знаем за слава на Бога.